Какво ме очаква до края на месец юли? Записвам на дата 15, значи втората половина на месеца. Какво ме очаква? 4 избора. Так. Избор номер 1. Избор номер 2. Номер 3 слагаме тук. И търсим номер 4. Тук номер 4. Пак направих страхотна фигура. Какво ме очаква през втората половина на месец юли в 4 избора? Избор номер 1. Избор номер 1. Излезе карта номер 29 в Ленорман, картата на жената. Като цяло това е пасивна енергия. Може да говоря за това, че фокуса ви през следващите 15 дни ще е насочен лично върху вас, т.е. ще се занимавате по някакви причини с себе си или с друга жена в вашето обкръжение. Не знам защо, пак казвам, тук ми е много пасивна енергията. Може би има някаква лека подсказка, че трябва да се задействат. Избор номер 2. Какво го очаква до края на месеца? Избор номер 2 го очакват финанси. Очакват го... Може би ще трябва да проявява някъде сила, ресурс, да влага, да се старае. Също така е възможно да получите от някъде помощ, финанси и ресурс. Така че за избор номер 2 е добре. Говорим за сила, за ресурс, за мощ, за финанси, или ще се наложи вие да вложите повече усилия в някакво свое занимание, и вариант номер 2 е просто да получите ресурс, независимо дали са финанси или друг ресурс, под някаква форма от някъде. И в двата варианта нещата изглеждат добре. Избор номер 3. Какво ви очаква до края на месец юли? До края на месец юли избор номер 3 ще се занимават с администрации, т.е. административни дейности, заведения, сгради. Какво още може да ви очаква? Може да се чувствате самотни, изолирани. Може принудително да се изолирате от хората, обществото, от обкръжението си. Още какво? Идваме подписване на официални документи, но като основна линия ми върви самота. Ето по принцип по карта Кула по-скоро човек сам си налага изолацията, тъй като има необходимост да остане сам и да си обмисли някакви неща. Избор номер 4. Какво го очаква до края на юли? Избор номер 4 ще премине през месец юли, остатъка от 15 до 30 или 31, не знам колко дни има месеца, с лекота. Очакват ви малка сума пари, нови възможности, нови перспективи, приятни моменти. Избор номер 4 ми изглежда така леко ще изкара следващите 2 седмици. Пак казвам, финанси и нови възможности. Тук искам да подчертая, че ако ви се предоставят някакви възможности, не ги
и спускайте по картата на детелините. Е много важно да хванете възможността на момента, тъй като обикновено те са много краткосрочни. Т.е. краткотрайни, като възможност предложение е във времето с къс срок.